Вие сте с борсовата информация на AgroTV, аз съм Георги Коситасев, здравейте. Заплахата от суша в северните региони на Съединените щати и в части от Средния Запад продължават да са най-важните аргументи в подкрепа на повишаващите се цени на борсата в Чикаго. Това развитие дава своето отражение и на търговията в Париж, където всички котировки записаха печалби за изминалата седмица. При липсата на други фактори, например големи поръчки от чужбина, прогнозите на синоптиците остават основният двигател за ценообразуването. При последната сесия на борсата в Чикаго миналия петък цената на пшеницата със срок на доставка през юли скочи с 11 цента и половина до 687,75 за бушел, с което печалбата за периода достигна 24 цента и четвърт. При курс на еврото от 1 долар и 21,6 цента, новата цена в евро е 207,76 за тон. Макар че хлебното зърно в Париж в петък записа минус 75 цента до 214,75 за тон, седмичната равносметка показа поскъпване с 3 евро и половина. При последната сесия бяха изтъргувани 565 000 тона. След кратко колебание царевицата отвъд океана отново набира сила. Юлският контракт добави 20 цента и 3 четвърти до 682,75 за бушел, т.е. 221 евро и 1 цент за тон, а разликата спрямо миналата седмица е плюс 26 цента. Същото се отнася и за европейската царевица, при която юнският контракт излиза от продажба. Августовските фьючерси се продаваха в размер на малко над 14 000 тона, в резултат на което цената се покачи с 25 цента до 254 евро за тон. Седмица по-рано тон царевица със срок на доставка през 8-я месец струваше 261 евро. Цели 34 цента и половина до 1583,75 за бушел поскъпна соята в Съединените щати, а това прави 478,43 евро за тон. Спрямо миналата седмица цената сега е с 53 цента и четвърт по-висока. При сесията в петък от августовския контракт на рапицата бяха продадени 170 000 тона, след което цената падна с евро и 25 цента до 537,50 евро за тон. Тя остава обаче с 17,75 евро по-висока, отколкото седмица по-рано. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.